НАК подкаст, представен от WA Time. Днес наши гости са господин Младен Александров и отново ученици от 9 А клас. Здравейте, господин Александров. Първият ни въпрос към вас е: могат ли да се променят хората? Според мен хората могат да се променят. Това изисква много усилия и много воля. За съжаление, моите наблюдения, че хората се променят по-скоро към лошо. И вторият ни въпрос към вас е: да намериш щастие най-важната цел в живота ли? Определено да намериш щастието е най-важната цел в живота, но щастието има много и различни измерения. Някои намират щастие в едно, други намират щастие във второ, но в крайна сметка щастието е едно от нещата, които осмислят човешкото съществуване. Благодарим ви за участието, господин Александров. Здравей, представи се на нашите слушатели. Здравей, аз съм Християн Георгиев от 9 А клас. Въпросът ни към теб е: ако можеше да живееш в една държава, която вече не съществува, коя щеше да е тя? Аз лично смятам, че тази държава би била Римската империя, защото това е една отдавна изчезнала империя, която в продължение на 10 века е владеяла, кажи че половината познат свят по това време, и имало много интересни и владетели, и нормалните хора, живели през античността, както и много учени, които са първоизточник на днешните знания. И бих искал да имам някакъв контакт вербален с тези личности, за да може да се обогатя по този начин. Здравей, моля представи се на публиката. Здравейте, аз съм Денислав Иванов от 9 А клас. Нашият въпрос към теб е: ако можеш да вървиш в обувките на някой учител, кой щеше да е той? Определено това би бил господин Недялков, тъй като бих искал да имам неговият опит и знания, които той има, не само по география, а и по всички науки. Също така той ми изглежда като човек, който в ежедневието си е много забавен, душата на компанията. Благодарим и на вас, скъпи ученици, за участието. Тази седмица въпросът е: щастието мисия ли е? И отново може да споделите отговора си с класа или да намерите нас. Благодарим, скъпи слушатели, и на вас за вниманието. Бъдете подготвени за всичко, защото следващия може да е един от вас.